А сега аз отправям поглед към... Тръгвам аз да вървя към нашия интерактивен дисплей, защото дойде време да теглим наградите. Лекси да е тук или може би... тук ли е Лекси? Или си тръгна? Лекси е тук, Лекси е лада, теглиме награди. Много ми хареса миналия път. Заповядай, миналия път беше така пролетна, днес си още по-пролетна. Здравей, Лекси, между другото много добре се справиш. Искам да ти благодаря на теб, че си част от екипа. Ти си един прекрасен човек и се кефе как с всяко предаване все повече и повече цъфтиш. Раро, днес само ми прави комплименти цяло предаване. Не само днес. Да кажем ли за нашия нов хаштаг? Нашия нов хаштаг е птички. Защо птички? Защото търсим така момичета за да не скучаеш. Е, защо птички? Да не си сама. Ти, норчето и още едно-две момичета, как ти се струва? Да не скучаеш. Добре ли ти струва? Има повече, според мен. Какво ще кажеш на всички кандидатки, които искат да станат част от екипа на Next TV? Какво може да кажеш? Много ли е трудно? Много е трудно това, да. Трудно е. Хубавата страна на нещата, кажи ми, хубаво де. Роро, не знам, в момента се чувствам като при Бате Енчо. Верно, аз ли съм Бате Енчо? Не знам какво да кажа. Както видя ви. Добре, кажи, смисъл, ти добре ли се чувстваш? Щастлива ли си в Next TV? Да, и мисля, че ми личи с всяко следващо предаване все повече и повече. Добри, готни хора. Да, просто наистина. Лекси, кой обича Лекси? Всички ние много те обичаме. Да пея нещо или да рецитираш. Няма не да пееш, обещава си ни, слушай, чакаме по-топло време. Сега, започваме с Solar Easter Trinity технофестивал на Балканите. Двама от нашите зрители ще отидат. Да, аз ще го държа. Нека да ти бъдат свободни ръцете, защото имаме да избираме победители. Двама от нашите зрители ще отидат на технофестивала на Балканите Solar Easter. Благодарим на нашите приятели и партньори от Ялта. Хайде да изберем двама. Знаеш, пика Winner, да. Така, и сега избираме два пъти. Първият победител, Solar Easter, това е Севина Димитрова. Ето я, Севи, дали да не я отворим? О, Севи, така, мисля, че много добре ще се забавлява на това парти. Така, и още един. Да. Така. Кликни върху нашата втора победителка, Елена Дончева. Честито на Ели, тя може би ще отиде с своя приятел. Продължаваме обаче сега с още награди. Следващите награди са слушалките от... това е Пада. Помниш ли Пада на NBK, Happy Shocks и така нататък отбора Envious, който ние пуснахме. Виждаш ли го някъде Пада? Секунда, къде е? Аха, ето го, така. 178 коментара. Избери сега победителя. Пада, Маус пада на Envious, отива при Румен Велев. Честито на Румен, дано да е фен на електронните спортове. Виждам, че си пада много по колите, така че Румка, един пад отива при теб, при това много, много, много як. Следващите награди са за поста за Mind Rooms, един страхотен Escape Rooms. Винаги, да, ето го. Така, двама от вас ще спечелят пропуски за Mind Rooms. Първият пропуск за Mind Rooms е на Мартин Джезве Лозански. Честито на Марто, той така дълбоко. Много готина снимка има Марто, я да я видим по-отблизо. Това е Марто, да, малко позаспал, готин, мисля, че ще се позабавлява много в този Escape Room. Така, втория Escape Room отива при кого? Айде, Лекси. Йордан Йорданов, който няма профил на снимка, тя е просто черна. Най-вероятно се е регистрирал, за да печели награди от Next TV, което няма нищо лошо, разбира се. Така, сега минаваме към още големи награди от днес. Време е за раницата на Масив с донатите. Ето я, Масив раничката. Много е яка, с донати, жестока раничка, с мъфини, така ли? Избери. Масив раничката отива при... Бързо. Любка Каменова. Я да видим, Любка, има ли нужда според теб от раничка? Има, много си отива между другото. Не мога да видя откъде е Любка. Това си толкова готина раничка, наистина със здраве да си една шума. Точно така. И още награди, приятели. Теглим ги чрез Ubox по абсолютно демократичен начин. Я да видим Skullcandy слушалките. Виждаш ли го поста и да видим при кого отиват.
Така, Skull Candy, точно. Слушалки, да видим кои видеа са коментирали нашите зрители. Трябваше да коментирате с видео от канала на Next TV в YouTube. Тодор Серафимов, кликни, за да го видим отблизо. Тодор Серафимов печели тези страхотни слушалки. Тошето и той е свежар, мисля, нали? Определено. Да, гледам готин. Гледам общи приятели. Готин, така имаме общи приятели с него. И накрая, разбира се, Маус пада на Diablo 3. Ох, този Маус пад. Е, ти така всички награди искаш. Много, Лекси, ти си с връзки, само казваш какво искаш и го имаш. Така. Петко Каменов печели Маус пада. Нека да го кликнем. Ето го Петко, честито и на него, фен на Next TV от Монтана. Лекси, благодаря ти много за това, че ми помогна. Пожелавам ти хубав уикенд, следващата седмица, свежи сили. И не забравяйте хаштаг птички. Изпращайте, мили момичета, своите мотивационни видеа. Утре ще има пост на страничката на Facebook. Ако сте нетърпеливи, може да ги пускате вече като лично съобщение на Facebook страницата. Ние ще излъчваме най-добрите тук в предаването. Лекси ще бъде част от журито. И нямам търпение да видя коя ще е новата ми колежка. Нали? Аз нямам търпение. Има една нова колежка от следващия път. Ще ми се да издам името. Ти ще ти кажа. Ти знаеш ли коя е тя, между другото? Не, ама ще ми кажеш под секрет. Така ли? Да. Добре, добре. Готино, нали? Да, яко. Да, да, yes! Маниачка, нали? Номер едно. Всички ще станат доволни със сигурност. Супер. Аплодисменти за Лекси, да изпратим с пожелание за лека, спокойна нощ. Направо настръхвам около нея. Лекси, имаш страхотна...